правилното решение. Точно така във вратата Шахънска, топката в градата с разбъркване 1-0 в полза на Северна Македония. Рочи беше най-съобразително в наказателното поле и така отбора на Северна Македония повежда в 11-та минута. Буквално, мисля, че се закова часовника на някъде около 10 минути. Игра така много неприятно начало за момичета на Силвия Радойска. От тук нататък те със сигурност трябва да излязат от... И сега шанс с това дълго подаване за Северна Македония. Изключително опасна ситуация. И 2-0 в полза на западните ни съседи. Голмайстор Уза Максути. 0-2. Минутата е 62-а. Бурна радост за северномакедонките и мисля си, че освен ако не станем свидетели на някакво малко футболно чудо, България тук няма да успее да спечели този двубой срещу Северна Македония, с което нашия състав ще остане с едва 4 точки и по този начин, ако не друго, то Северна Македония ще... Ето, ще има ли гол? Да! И България успява да върне едно попадение. Голмайстор с номер 7 Евдокия Попадинова. Комично ли не, топката мина между краката на вратарката на Северна Македония и така ще имаме инфарктни последни 5 минути и поне още толкова продължение. Поне според мен, така че нашите момичета имат своя шанс да изравнат резултата за в този момент. Удар право в стената от страна Симона Петкова. Още един такъв и гол! Гол! 2-2. България успява да изравни в този двубой. Изключителна драма, радост по трибуните. Честно казано, такава радост от години не съм виждал по трибуните на Национален стадион Васил Левски с 8 номер. Голмайсторка Полина Ръсина. И както ви казах, определено Лековска не е с най-добрите вратарски качества. Изпусна топката, след което нашата осмица успя да изравни резултата 2-2. Не знам колко минути остава до края на двубоя, или по-скоро само съдията знае колко минути остават.